Здравейте, YouTube! Аз съм Стоян. От много време не снимах клипове. Да, някъде 1-2 дена. Така. И ето се снимам. И ето ще снимаме на Minecraft един къстъм или да го кажем Adventure Map. The Dream. Тук това е някакъв мап като пъзел. Да го кажем, това е съню ти. Твоят сън. Така, няма чета. Да видим какво има в честа. Така. Плочите няма ги взимам. Значи тук мога да си пускам мода при чекпоинтите, да си го пускам ако е ден да става вечер. Ето чекпоинт. Така. Аз преди това четох нещата. Да. Golden Nugget-ите са виточките. Аз преди това четох нещата, както казах. Така, сега тук какви глупости има, майко му. И пише, че можем да чупиме картини. Да, като казах, пише, че да, може да чупиме картини. Не знам. Да, можем. И аз ще чупа всичките картини, поне съм циганин. Мангал съм. Ето. Какво стана? Ето тук суто. I never knew that this was behind the book. Значи, тук се разказва, че той никога не е виждал това. Той никога не е виждал тази стая. What the fuck? Какви са тези зомбите, бе? Тук пише, че трябва да си игра на Peaceful, бе, майко. Какви глупости е? Забрави, бе. Са какъв гаден живот. Какво е това? Какво? Клей. Да, също пише, че може да се чупи клей. Там има някакви табели. Майка му сто. Това няма може да се скочи са. Забранено чупеното на листа. Майка му, какво са това? Там го има някакви табелки. Аз искам да видим какви са те. Лили. Че е тук. Ви се базикате с мене, майка му. Значи това тук е някакво като, да го кажем, като мостче с дървета. Сега е сняг. Няма да се качваме. Така, имаме си лопатка за тази работа. Ето ви че. Един голд нагет. Добре. И сега тук. Този мап го намерих в форума на Майнкрафт. Във форума го намерих. Ето още не го отнати. Във форума го намерих. И хубав е мап. Аз, например, ще ми хареса така с сънища. Някакво. Къв водата има нещо. Какво е това? Това е грас. Искам за малко да си вижда се. Вие басикате ли се? Аз си го обичам на муди, бе. Добре, тук. То клей. Така. Ето още един голд нагет. И да не си помислите да кажете, той минава мапа 100 пъти, знае всичко какво се прави и такива глупости. Изобщо такива няма. Минавам го за първи път. Ако си мислите, че нещо така намирам повечето неща, това е просто защото гледам. Какво е това? Някакви облачета. Чест. Айде. What the fuck? Значи тук са били кравите.
Са базици от всекъде. Ето. Ето. Така. Така, нищо. Тук има някакви скришни места. Ето още един чест. Два голдна. Добре са, на тея. Яко. Я го вижте хора. Това всъщност е много яко. Това клей ли? И аз също гледах един Venom 961 в интернет. Има пет, не съм гледал целия клип, само гледах от началото. Той там къде са приобъците. Гледах, че той е стигнат до там. Изобщо честовете не ги взимаше. Ако срещу чакай се. What is this where всякаква музика, аз не разбрах. Няма значение, така. Ох, майка му, кой ми звъни, бе? Fuck you! Какво гръмна? Това май гръмна. Не знам какво гръмна.